На Земята съществуват свръххора. Това е мистичното индианско племе Тараомара, което живее на дъното на Мерения каньон, който се намира в планината Сиера Мадре, северно Мексико. Това индианско племе е неразгаданата тайна на човечеството. Легендарните описания за тези свръхчовеци са застройни, недосегаеми и свръхсилни, и те са абсолютен факт. Те не боледуват, имунната им система е неуязвима за външни влияния. И до днес съвременната медицина няма обяснение и отговор на въпроса, свързан с тяхната виталност. Съществува и друго знание за човешките супервъзможности. И то е вклинено в ритмиката на йогата и йога упражненията. Те дават възможност тялото да събуди в себе си неподозирани сили и да отключи процеси на изчистване от наслоени токсини и ненужни мъртви клетки. Други йога практици разкриват неподозирани физически умения, като повдигат с една ръка над 1 тон. Но това е малка част от възможностите на човешкото тяло, когато са управлявани чрез практики на стотици хиляди години, кодирани в нашето ДНК. Иван Грабитов е нашия специален гост. Много от вас го познават. Той е един от най-добрите треньори на българската атлетика. Но се заслушах в анонса и в същото време гледам това, което вие сте ни донесли тук. И искам да ви питам, каква беше най-сериозната тежест, която беше вдигната благодарение на методологията Шри Чинмой, методология, с която вие сте работили, и други хора по света? Това е нещо ново, което на гледна точка е много старо, но хората са го доразвили малко повече. Чрез силата на духа и мисълта се постигат изключително големи резултати, които са още непонятни за нашата представа. От 86-та година съм последовател на Шри Чинмой, който 86-та година прави едни от тази тежест, където я виждате, с 3 тона и 240 кг, дето повдига с една ръка 7060 либри. Това е наполовината на тежеста. С силата на духа и мисълта. И тук бяха гръмнали пресите, CNN, цял свят говори. Е, за тази тежест говорим. Един от последователите, един от първите последователи на йога в България, Венцислав Евтимов, ми показа едни снимки и казва: той е много мой добър приятел и с него имахме доста работа, въвеждане на йога в едно от милиционерските училища. Чакайте малко сега, кажете го това пак, 7063 либри или 3000 кусур килограма с една ръка. 3 тона и 240 килограма с една ръка. С силата на духа и мисълта си, а не много пъти са го предавали това движение. Тук се концентрира човешкия ум, много неща от пирамидите, които са правени, още нямат понятие. Кой ги е редил тези камъни, къде ги е качвал на 200, на 500 метра, на 2000 метра и така нататък. Имам за тези места, където аз съм присъствал от 35 години, се занимавам по стъпките на енергийните центрови из България. И България е една от страните в света, където има най-много енергийни центрови. Над 60 000 енергийни центъра има. Господин Грабитов, това е голяма цифра, която казвате в момента, 60 000 центъра. Да, толкова са. Над 60 са, не са 60. Да. Аз съм гледал камъни, които изглеждат поне най-малко, са 20-25 тона, който е качен на 250 метра височина. Няма от никъде къде да се качат на 3 опорни точки. Даже има едни камъни, като стъпнеш, леко играй камък. Това от милиони години и този камък до сега не е паднал. Кой го е качил този камък там? Къде е това нещо? Как съм го пропуснал? Има много снимки, даже с моя приятел и колега Армен Назарян. Съм го водил по тези места и той нарича тези места Камената гора. Да. Вика, бате Иване, кога ще ме заведеш на тази Камена гора, като се отиди? Например, такава подготовка става там, че което става за един месец, няма другаде по света да става по-малко година, година и половина. За такава физическа подготовка се прави, такава издържливост се прави, такова зареждане с енергия се прави, дето на много малко места. Но той е човек, който е, нали, не е случайен, един от най-големите борци на света говорим. Той ги е почувствал и той може да обясни по-добре, да не излиза от мене, нека той да го каже, що той го е пробвал и го е почувствал. И по тази методика се чувстваше великолепно. И говорим за тази тема. Шри Чинмой е оставил една история на земята. Няма такъв духовен учител, който да е написал над 20 000 песни.
над 20 хиляди стихотворения, над 14 милиона птици е нарисувал, над 16 хиляди картини е нарисувал, като 1600 картини е нарисувал за 48 часа, изнесали над 900 концерта по света, написали над 2000 книги, което и една от книгите... Вие ми подарихте една такава, да, за която се е, това е книгата, благодаря, която всеки казват в Нью-Йорк, като бях, всеки един, който притежава тази книга, той много бързо си решава проблемите. Където и да отворим, тя се чете като Библията, където и да отворим, ние намираме нашето решение, какво може да накара, за да успокоим напрежението си, защото всичко е на стресова основа. Няма ли търпение, няма ли здрав дух, значи няма здраво тяло. За да бъдем в хармония, тя да има здрав дух, здраво тяло. Ето сега ми кажете, че няма случайни неща. Уважаеми няма... зрители, вижте къде съвсем случайно отворих тази книга без дори да се замислям. Последната дума, която чух от господин Грабитов, беше търпение. Съвсем случайно отворих на търпение. Да не мръдна от стола си, ако има луре марка на книгата. Тук видяхте в студиото, нали? Така, слушам ви, господин Грабитов. Какво ни кара да бъдем толкова недоверчиви към свръхвъзможностите на човека, а те всъщност са действителност? Значи всичко това, което е казано, е изпробвано и съществува. Значи по тази методика се е готвил Карл Луис, един от най-големите атлети, 9-кратния олимпийски шампион и 8-кратния световен шампион. По тази методика се е готвил и Аштрита Фърман, който беше 2007 година в България и направи два рекорда за книгата на Гинис на Калиакра. Първият рекорд беше 1300 кълбета за един час. Вторият рекорд каза, че ако се възстанови, ще направи още един рекорд за 10 дена, ако може да се възстанови, докато е в България. Ние за три процедури по нашата методика, с това, което ние правим, с нашата апаратура го възстановихме, съжалявам, че не нося снимката в момента, и направи след една седмица още един рекорд, 5200 метра на един крак. Кажете ни какво виждаме тук. Това е Шричин мой, който... Да. Той от 55 години започва да се занимава с дигане на тежести, понеже е бягал всички тези маратони, които той ги е създал. 3100 мили са 5 км. Това е един от най-големите маратони в света и за наша радост е един от българите, който два пъти бяга този маратон. Това е със свърх човешките възможности. Един друг, който го експериментира, изпробвахме за 3 месеца, никога в живота си не е бягал или бягал много малки разстояния. Започна да бяга по 600 км за 10 дена и след месец и половина замина в Нью-Йорк и стана втори света на 800 км. И той беше на 800 км и избяга 1054 км. Андрей Стефанов се казва момчето и стана втори света, който за първи път бяга такива разстояния, които са за някои хора малко недостоверни и не вярват, нали? Значи вярата е първото нещо, е най-голямото постижение, което един човек може да постигне. Значи повярваме ли в нещо, ние сме го направили. Нямаме ли вяра, ние не може да предприемем нищо, което може да накара да постигаме големи резултати. Първата работа е психиката. Значи психиката идва от вярата. Значи ние не сме ли подготвени за нещо голямо, ние няма защо да ходим. И най-йота съмнение да имаме, значи ние сме го загубили това, за което отиваме. Отделно гледаме нашите спортисти, нашите футболисти, стигаме до едно положение, бием един отбор световните шампиони, след два мача губим от него. Това не може да бъде, ако някой се занимава по тази методика. Играем един мач, основното не е да натваряме един футболист, да не може да излезне от залата или от стадиона. Въпросът е да го възстановим за половин час, е най-голям, най-многото време, което за половин час може да направим такава пет пъти по-голяма тренировка, отколкото преди срещата, която сме направили. Но никой, понеже на много хора, като споделям и коментирам и много приятели имам и постигнали големи резултати, много хора, като му говориш нещо за такива постижения, някой си вика, какво ме занимава с тези глупости? Като глупостта е вярата. Значи ние, ако не вярваме, за всеки е глупост. Не може един, значи с силата на мисълта ние повдигаме тези тежести. Но с силата на мисълта, ако 10 пъти си помислим, че сме болни от една болест, на 11-тия път се имаме. И вече много трудно е лекуването, ако ние не си помислим, че можем да се излекуваме. Няма болест, която да не се лекува, но болестта си ги създаваме, болестите ние. Как може да имаме здрав дух, здраво тяло, като първо ние не едем всичко, което трябва. Храната има 5 основни правила, човек, докато кои е жив, трябва да ги спазва. Първото е правилното дишане.
не дишаме ли правилно? Но 95% хората по света дишат с 5% с капацитета си. Видим ли някой, че прави или той като риба на сухо. Все едно, че как дишаме... се диша правилно, господин Гарабитов? Значи, първото нещо, има много видови дишане, но правилното дишане, за да заредим нашия организъм, е съставен от клетки и тъкани. На много предаване съм го казвал. Клетките и тъканите живеят с кислород и вода. Значи клетките, за да ние ги заредим с кислород, ние ставаме изключително силни. Как може да отидем да влезем в една сауна и да стоим 1 час, 2 часа, и ние сме по 50% загубили физическите възможности. И умствените, ако ще, защото ние като сме слаби физически, ние сме блокирали най-важните центрове. Нашто аз. Ние тук изгубили сме вярата в нашто аз. Никой не казва, аз искам, аз казвам, аз мога, аз давам, казвам и аз. Ако ние опознаем себе си, постигаме това, което гледаме. Ако ние не познаваме себе си, как може да постигнем нещо? Значи, ако ние не обичаме себе си, не може да обичаме и близките. Не може да обичаме и приятелите, не може да обичаме и неприятелите. Любовта към нас, обичта към нас. Няма ли любов, няма ли прошка, няма ли благодарност? Ние сме пътници. Дишането? Дишането е основното нещо. Първоначално трябва да дишаме корем, гърди, рамене. Като поемем 4-5 пъти пълно комбинирано дишане, ние сме възстановили. Затова преди малко разговора, който е с Армен Азарян, нека той да го каже. Аз съм го възстановявал за 30 секунди при пулс 160-170 пулс. След 3-4 секунди пулса му слиза на 100-110. От 180 говорим. Ще му изкочи двигателя, да се вика, буталата. Първото е дишането. Второто... Първото е дишането. Второто нещо е правилното мислене. Не мислим ли правилно, не постигаме нищо. Третото нещо е правилното пиене на вода. Водата е лекарство, когато се взема преди хранене. Или водата е отрова, когато се взема по време на хранене и поне час, час и половина трябва да се взема след хранене. Понеже тези сокови, които се отделят от организма, от умяната на веществата, те се раздреждат и няма правилно умяна на веществата и няма им правилно възстановяване. Другото, което е правилното хранене. Има здравословно хранене и лечебно хранене. Не може за 3 минути да се наедем и да искаме да бъдем добри и да бързо да възстановяваме. От 5 до 7 часа по-бавно се изморяваме, ако легнем гладни, отколкото ако се наедем, от 5 до 7 часа, от 7 часа по-бавно възстановяваме. Чакайте сега малко, повторете го това последното. Значи, ако сме легнали гладни, от 5 до 7 часа ще възстановим много по-бързо, отколкото ако сме се нахранили вечерта късно с тежка храна. Аха, разбрах. Затова имам предвид. Значи, ако легнем гладни, ефектът е много по-добър, отколкото ако се наедем тежка храна, защото организма има си там на с принципи. След 9 часа храната вече става много трудно с храносмила и тези сокови, които се отделят, ние ги смесваме с най-различни яденета с малко водка, с малко бира, с малко вино и всичко останало до другия ден, до сутринта. Е, как да възстановим? Този организъм, това не е прахосмукачка. Това ли е част и от... И следващото, да? Което е, беше правилното спортуване. Аха. След правилното хранене. Ако спортувам и да кажем 10-15 минути на ден, има си специални упражнения, които аз съм направил една програма на тези, които имат тежки проблеми, и тези упражнения се равняват на много фитнес, на много бягане, на много аеробика, на много каланетика. Тези упражнения помагат за възстановяване на обмяната на веществата, за опорно-двигателния апарат, укрепване на физическото тяло и вече тук постигаме резултата здрав дух в здраво тяло. За да бъдем здрав дух в здраво тяло, ние сме в хармония. Не сме ли в хармония и не сме ли в здрав дух в здраво тяло, се носим с един крак, с една ръка. Каквито и резултати да имаме, ги постигаме наполовина. Не можем да постигаме това, което един човек иска да натвари. Например, най-лесно е да направим една голяма тренировка и да не може да излезнем от залата или от стадиона, както преди мъничко говорих. Въпросът е за краткото време да го възстановим този състезател или този човек, който иска да прави нещо за себе си. Ако ние поддържаме нашето тяло всеки ден, защо един спортист, докато спортува, той винаги е в добра кондиция. Здрав, весел, щастлив. След като откаже спорта и започнем приятния живот, нали, отдаваме повече на яденето, на мухабетите и така нататък, започва да напълнява, има ли кръвно налягане, няма начин да ни дойде и диабета. Всички неща са на стресова основа. Стрес е прияждането, недоспиването, припиването, всичко в повече е стрес за нашия организъм. И имаме ли тези стресови, няма начин да се радваме на нещо добро.
И всичкото това добро можем да си го променим само ние, ако ние искаме. За да постигнем нещо голямо, трябва да вярваме в него. Но това ли са основните качества, които е добре да притежаваме, за да бъдем супер хора, супер човеци? Няма супер. Всеки може да го направи, ако той иска. Сериозно ли говори? Разбира се. Значи може да не е, да кажем, да вдига 3 тона и 240 кг си на ръка. Там вие ще видите в другите дискови, понеже това са документални филми, той повдига самолет на станок, 15 тона с екипажа. И това е документален филм. Повдига Карлоис на слона, един слон, който на единия път е на единия, който е 4 тона и нещо, другия 5 тона и 400 или 5 тона и 200, повдига станок с арминети, с краката. И това са неща, които той иска да покаже на хората и нагледно, и физически, и духовно, за какви постижения може да има човек, когато той съчетае духовното с физическото. Господин Грабитов, кратка пауза и продължаваме с прелюбопитния ви разказ. Благодаря. Съществува и друго знание за човешките супервъзможности и то е вклинено в ритмиката на йогата и йога упражненията. Те дават възможност тялото да събуди в себе си неподозирани сили и да отключи процеси на изчистване от наслоени токсини и ненужни мъртви клетки. Други йога практици разкриват неподозирани физически умения, като повдигат с една ръка над 1 тон. Но това е малка част от възможностите на човешкото тяло, когато са управлявани чрез практики на стотици хиляди години, кодирани в нашето ДНК. Иван Грабитов в студиото. Продължаваме разказа за суперхората и свръхчовешките възможности, които, господин Грабитов, вие казвате, че всеки един от нас притежава. Всеки един от нас е една микрочастица от безкрайния космос и планетата Земя. Значи, как може да Бог да присъства във всеки и ние да казваме, че това не може да го направим? Значи, вярата, зато и пак се връщаме на вярата. Вярата и възможностите, прошката също е много голямо значение. Ако ние ни прощаваме, имайте на предвид, че всеки ден си слагаме едно паве в чувала, докато на смачка. Някой ни направил някаква обида, ни нанесал нещо и ние почваме да му съканим, да му правим постановка. Няма час, няма ден, няма покой за нашето духовно аз и за нашия мозък. Да му мислим каква постановка да му направим, докато не паднем на дупката, като смисъл, на две сили вече. Всеки търси защо Боже ме наказва, защо Господи така става с мене. Той сами си е създал всички проблеми. Господ е Бог за всички, Той не е само за един да наказва, Той обича всички еднакво. Но ние си само наказваме. Ние създадем ли си проблемите, цял свят не може да ни ги създаде, които ние може да си направим тези постижения, като проблеми да се създаваме. Оттам идват и болестите, оттам идват и всичко това, което идва в момента един човек да страда. Идва ли, има депресии, първи, втори, трета степен на депресия. Когато дойде страха, всичко е на стресова основа. Дойде ли страха, дойде ли агресията, ние отиваме на трета степен на депресия. И тогава предприемаме най-негативните ходове, които са не са желани и почваме да се отделяме, усамотяваме, не искаме да се срещаме. Много хора има и богати, и бедни, които се затварят, кой с автомати, кой с пистолета, стои вкъщи и чака да му дойде жертвата и не може да спи по цяла нощ, няма ли безсъние, идва най-лошото – смърт. Няма ли движение, няма вибрация. Няма ли вибрация, идва смърт. Всичко е вибрация. Космоса, Луната, Земята, Слънцето. Ние сме вибрация. И когато не сме в хармония с нашите вибрации и космическите вибрации, ние започваме да страдаме. А страданията не са едни. Страданията са много. В голяма част от разказите на всички хора, които се увличат по източни философии, се говори за нещо изключително ценно. И това е отношението към духа. Как Шри Чин Мой се отнасяше към всичко това? И как вие го познавахте, като какъв го познавахте? Ами, 2000-та година Шри Чин Мой дойде в България. 37 години Шри Чин Мой два пъти водеше седмична медитация в ООН и опровозглашаваше нации за цвети на мира. България е 39-та нация за цвети на мира. Какво означава това цвети на мира? Ами, това е издигане духовно тази нация, която той получава информация, коя нация трябва да бъде за нация за цвети на мира. И 2000-та година
в НДК дойде, заместник министърката на културата и направи откриването, като беше индийската посланичка, беше много хора имаше, и той направи една вечер, там Валя Балканска го поздрави с нейната песен, която е в космоса, и той стана много впечатлен, и в интервюто си с Даниела Кънева той казва, че България е много силна нация, много духовна нация. Това, което казваше, че още не се говореше за НАТО и за Европейски съюз, той каза, че България тръгва по нов път. Всяка една, макар че вече нашето развитие малко изостава, но ще дойде време, тук като 2016 година, ще имаме ние нови неща, които ние не можем още. Какво значи правителство, създаваме правителство и след две години го сменяме или го сваляме, или не сме доволни. Трябва да седнем на масата. Може и ние да разговаряме с вас и разговаряме на темата, която двамата сме обединени в това нещо, което обединени в това, което говорим, искаме да го направим. И няма начин да не стане. Може един дъска да прави едно, трима да му пречат. Защо казва, че в Ада, немало там на българите, където са в Ада, де врат в казана, немало пазач. Няма пазач там, защото да, кой се надигне нагоре и го дърпат надолу и се връща пак там. Няма излизане. И затова ние не седнем ли да седнем на масата и да кажем, дай да направим нещо за тази държава. Искал, да кажем, Бойко Борисов, един човек, който иска да прави нещо, казва, аз искам да го направя, но искам и останалите да го правят заедно с мене. Значи, ако ние направим трима души, мислим едно, но пет, ако почнем да мислим, ще мислим по друго. Ама това прекалено позитивно, господин Гарабиев. Еми, няма, не може да не стане. Значи, какво значи отрицателната енергия? Кажете ни каква е. Говорим за отрицателните енергии. Да? Точно преди малко ставаше въпрос за ООН. Една моя позната имам, която 10 години работила в ООН и казва, присъствала съм всеки месец или всяка седмица на медитациите на Щърчен мой. Преди да влезнем, понеже работим, казва, по 10, 12, 18 часа, преди да влезнем на медитация, сме така преуморени, че на вратата тръгваме и се блъскаме, не се познаваме кои сме. След един час, два медитация, излизаме и се пригръщаме с едно, че не сме се виждали месеци. Мислите ли, че... говорим тогава за... Нали, тук вече навлизаме в други територии, на спокойствието, на вътрешния мир. Откраднахте ми мисълта, нека да ви задам въпроса. Да. Мислите ли, че е постижимо всичко това, а покрай него и отношението и промяната на отношението ни към цивилизационното ни развитие? Напълно е възможно. Значи, ние преди малко говорихме за обеща към нас. Значи, ако ние не обичаме себе си, как да обичаме близките, как да обичаме приятелите си? Вижте колко неща стават по семействата. Убиване, изнасилване, убиват внуци, баби там, майки, бащи. Какви пристрелки стават? Значи, първо в Библията е казано, че трябва да почитаме родителите си. Значи, ако ние не уважаваме себе си, ние не можем да уважаваме родителите си. Как можеш да обидиш един родител, който е създал всичко правил, цял живот за тебе и ние накарваме да го казваме, да му искаме да му вземем пенсията, да му вземем парите. Това човека, което той го цял живот го е градил, го е правил, има една пенсия и да отидем да му вземем да си купим най-различни неща. Другото, което е, че още по-жалко. Значи, ние трябва да работим още от много ранна възраст за подрастващото поколение. Много деца идват при нас в 7-8 клас. Има едно предаване скоро, имаше едно момченце в 4-ти клас на стресова основа, 190 кг. Е, сега вече 50, 60, 70 кг е надолу, е попораснал малко. Беше лекарката, която ми се обади от Ловишка област, вика, господин Гарабиев, имам един много тежък случай, ако може да му помогнем. Дойде момчето при нас, за 4-5 месеца, вече една година и нещо, 60 кг е надолу, може и повече да е. И онзи ден се чухме с баща му, иска да дойде пак. Вече е пораснал, казва, няма да се задушава, ходи си на училище редовно, по-рано вика, като отиде на училище, спи. Не го искаха да ходи на училище и ходиха да го изпитват и много други случаи имаме. Да ви върна в оставащите минутка и половина, две до края на темата ни за свръхчовешките възможности, за които вие казвате, че са постижими за всеки. А какво ни спира да бъдем свръхчовеци днес? Ами мисълта, която ни ограничава, ума. Ума е този, който ни пречи и който не ограничава. Ние преди малко говорихме и пак за трети път се връщам. Тук е въпроса на вярата. Как можеш да ни вярваме, че искаме да правим нещо и да искаме да го направим? Никога няма да стане. А коя е храната на вярата? Какво храни вярата? Значи невежеството и мързела е докарал хората да страдат най-много.
Значи невежеството имам предвид е невярата. Значи искаме да правим нещо, гледаме другия го направил, ама почваме да го кивитим. Той е такъв, той е такъв, той. Всичките отрицателни енергии към този, който ги отправим, те се връщат деветократно към нас. И те нас задържат, задържат ни развитието. Искаме да вярваме в нещо, викаме как да вярваме, на кой да вярваме, виж какво правим. Ако всички седнем и направим нещо, ние ще го направим толкова сполучливо, както сега искаме. Вие вярвате ли в това? Вярвам. Всички 100%. Да седнем да направим нещо в тази държава, господин Грабитов. Можем да направим, стига последователи. 1000%. Ей сега в Пловдив, понеже е новата европейска културна столица, е казано от кмета на Пловдив, всеки трябва да засади по едно дърво. Ако ние засадим едно дърво, ние засаждаме и бели дърве на нашата Това е точно така, господин Грабитов, но ще чакам с нетърпение момента, в който да видя как всеки един пловдивчанин засажда по едно дърво. Времето ни, за съжаление, приключи, но ще се виждаме често. Благодаря ви за участието. Благодаря за поканата.